от Тигрога. И сега ще ви обясня как става това. Пребагрема. Пребагрема. Овака вран, кои треба мача да занесе. Пробуши се овде овоника рупа. Преди акацията, на такава хубава пита, където майка трябва да се сече, и сече прави... Овоника рупа. Я съм имал един диван рам, али съм негде изгубил да го кажа. Дупка в... Да. Пред багрема. Да, пред нека. Матица увек овде извуче 2-3, а некад и 4 матича ка тихе смене. Они су идеални за производњу. Пчелите изтегля в тая, в тая дупка, защото тука се нарушава хомогенността на... На пилото. Тая дупка е нарушаване на хомогенността на пилото. Пчелите искат винаги да има сфера, тая сфера да бъде хомогенна и да бъде добре подредена. Това е грубо нарушаване на реда в пилото и затова пчелите търсят причината в майката и правят чашките, където ще е принудят, но не винаги. Това не са принудни матичаци, това е тиха смена. Това не са роеви матичаци, това е тиха смена. И они са боли от роевидбени. Те са по-добри от роеви. Onda imam jednodelne ovaj oplodnjake, a koristim i četvorodelne. Dakle, košnica, stari korpus koji je, pregradim na četiri dela, četiri da, strane. Da, znači imam jednodelni, to tva je dvodelni i četiridelni. Imam mali, tu imam. Ima i pomalki, nali, vidjakte gi. No, najviše na ove četvorodelne. No četvorodelne, tva je klasički Росфорусов корпус, който вие познавате. Четири отделения. Едното излизат пчелите от тук, другото назад и двете крайни на страни, на двете страни. Горе има мале хранилице и ту по два рама стари. Значи горе има малка хранилка и във всяко отделение се поставят по две рамки, но дъното на да. Този корпус, който ще има разделе. Само един корпус, па като се прегради има 10 рамова. Така. А като се прегради на 4, добие 8, по 2. Рамова, по 2. Така. Ali, a pravi, a podnjača je fiksirana, to je nađen staro koje je pa fiksirana podnjača, ne treba mi. Ama, to je tole podnjača? Da. Nema matične rešetke? Nema. Da. Ne, rotno. Ne, просто той използва един корпус, който си го прави на 4 отделения, за да има с един капак 4 оплодни съдничета. Да, това е. И може да остави на друго място. Вади си, пита пило, пита пчели, млади пчели тръска повече, зарежда го. По всичкия начин може и да ги гребе. То користим стари кошници. Използвам това стари корпуси. Ставим дole, фиксирам лето, ставим. Да. Фиксирам лето. Горе се. Ето, един, втори, там, трети, назад, още един, четвърти. Горе ставям хранилице. Ето ги хранилките, ние ги видяхме и пчели на Милосавлевич, тези храни, която може да се обърне и така и така. Ето, може излази горе и то е. Да. Тук може да се постави твърда храна. Или... Може, мед може. Да. Да. То би било то. Това е. А користим и троделе. Имам троделе, пе, покушавал съм, али ние баш успешно да матице сачувам у току зиме, дакле по три рама. Имам и три рамкови такива, отделени на тая височина на рамката, с цел да ги презимувам. Но трудно става трите отделения. И увиял съм у тер папир. Увира ги в терпапир. Терпапир. Черната кардия тази, която да не се мокли. А дешавало се да само средни остане, а крайни угину. Това е то. Значи остава само средните, крайните загиват. Това подначало в тези средните са ячи, а крайните са слабо. Да. Ово е тако да ту матицу користим за пролеќе, кад негде нема матице, пребацим и то е то. Това е резервна майка, която ми служи на пролет, ако не от основните семейства осиротяло, да го... Може. Да го... Около Ѓурѓевдан, Свето Георгија, около Ѓурѓевден, 6 май.
На тя е в един корпус. Тук се развива по-рано. Чакай, чакай, не пусна. Здравейте, рано. 25 дана. Да, да. Студент е нужно да се контролира матицата у един корпус. Потребна е доста времена да пчеле навикну да прелазе горе. Ако се стави на 10 дана, нема никог ефекта. Ако е само 10 дни по-рано, тази бариера не винаги е преодолима за пчелите. Това, ако има сила на пчели, да ще качета малко. Той нека да пука от пчели, да като отвориш. Как да пука на април месец? Няма толкова пчели, които пчели. Нега е решили, не го решили. Това е истина. Пука от пчели, само има рапи. Иначе, пратио съм я пчеларим 39 година. Имам 70. Аз практикувам пчеларство 39 години. Док съм бил млади, пратио съм и бугарско литературу, читал съм нещо 80-ти година. Recimo, Борис Митев писал лепо понашање на пчелиња. Борис Митев, ја не знам дали жив. Покојни, Бог да му душу спасти. Имао е леп чанак понашање на пчелиња. Како треба пчелам да се понаша према пчелама и како да ради са њима. И пчелама да понаша пчела. Затим, овај Бижо Бижев. Да. Јер покојни он. Покојни, Бог да му душу прости. Стојко. Недалко. Тоа е литературата. Ми 80-ти години преводили вашу литературу. Норите преводио тачно 83. 4. Године. Јас сам читао па сам нешто научио. Научио сам да сте ви први добили варовни. Па сте нама послали преко граници. Само лоши работи. Да. Да. Научите за буре. Први се добили. Па сте нама послали варовни. Овај први се почели да димите. Да лечите. И нема и да вам испричам ајде овако два парадокса. И сега ли кажа два парадокса? Вароа е дошла до Морave, Моравског слива, прешла границу. И ту је дуго времена била, а пошто се ми налазимо с ове стране Морае, није прешла. Значи, 3-4 године је... През првите години Варотоста стига до Морава. И не могла да мине през реката и те тук се спасили за да тура. Али е чиненица показала да дуго нису преше у западну Србију. Да, да, дуго и не. Тя така се разпространява и у нас. Да, да. И друга интересанта ствар, пошто е Варова с оне стране Морраве била присутна у Сметереву, ali se u isto vreme, pre nego što smo mi, Varoa pojavila u Hrvatskoj na ostrvu u Hvaru. To je ostrvo na Jadranskom moru blizu Italije. Možem ja da vi kažem zašto je tako. На остров Хвар има, а у Морава е нема. Е, зашто, реци? И зашто, прво, Варова е дошла у Софија, у опитна станция по пчелар. Мати, што се донесени от Русија. От Русија. И аз съм пчеларил 70-та година, 71-та, у район Софија, там има пчелия. И съм добил први негативи, први съм усетил на негативизъм от Варова. Не, само покойне Величко е рекал, то не е много страшно, само се стесни, просто се стесни и напролив се нема пчели. То е то. Истото е и у Хвар на Хрватска. Само е, това е район, ето, острову Там се прави линии, разни. Катета на надморски височина от 300-350 метра. Али багре почне в много ниски пета на надморска височина от 100 метра. Това е първи багре. Това е područие Мачве и područие Обреновка. Най-напред почне да търти в Мачве, това е тук устин. Ова година сам први пут купио 100 ових корпуса. За прв път тази година си купил ето. А све ово што видите, то сам ја правил своје рукава. Немам никакву машину. Нема никакви машини. Нема машину. Нема машину да правим. Ово сам ја правил своје рукава. Ето ја рачки ги прави сам сега. Това е... Да, ово се ставля... На лето.
Това се поставя направо. Да. Ево сега ќе го скинути овде, овако да се то малко боље види. Да.